Здравейте, приятели! Намираме се в Брезник. Моите приятели ме снимат в момента. Сега ще ви покажем първи епизод и ще ви покажем как се карат ролери. За да можете да спрете, сега ще ви покажа как. Когато карате много силни, да можете да спрете, ето така правите. Ето така. Или па си, ето така, си раздалечавате краката. А за да карате бързо, трябва да си краката да се движат малко по-бързо и по-разкрачени. Примерно ето така. И първото нещо, което е, за да успеете да карате, не трябва да мислите, че ще паднете. Трябва да мислите, че можете да го направите. Примерно ето така правите. Трябва е така. Ето. Виждате ли? А трикчета, ето. Първият трик. Това е. И така може да правите още други неща. Това беше... Аз съм Жоро. Ай се абонирайте към моя клип.